Ти копаница да се концентрирате. А, тук. Що угаси? Е, тук сме. Е, тук ли сте, бе? Тук са, просто са отвънка. Не мери с очилата. Ще теба, не пофатни тапанар, ще теба. Но ти ми ги предеш това, я ги пусна. Вървиш сега да ги не опустим падоли. Така, хора. Мисия евакуация. Взима, че видях някой взима. Мисия... Служи си ги, бе. Служи си ги да видят. И сега пада хвана. Служи си очилата, бе, тебо, негодниката тебо. Сега, хора, мисия евакуация. Давай. Гиге, качвай се, Гиге, давай. Слагай очилата и дръпай. Така, хора, видяхме човек, сега евакуация. Има умрел пукук. Слагай си очилата. Има мръща там. Не бе. Абе, на къде, бе? Сложи очилата, бе. Не съм главна. Ще ми сложи ги пак. На къде сме? Към Георги, на тука. Стига се бахте, бе! Не забравяй, че ще бегам. Еми, той аз можеше да бегам, ако го беше пустил. Аре, бомба! Да звънна ли на Георги, бе? Боби, лошото, че твоите не можеш да ги отключи. Моя твоите ги отключи. Да звънна ли на Георги, бе? Звъни. Аре, Гиге, слез. Казахте, че дюките каза, че има човек и омага страха. Ма той имаше. Дай чувата после. Писа, Гиге. Да гледаме бурнаута. В момента абонатът разговаря. Моля, изчакайте приемане на вашето обаждане. Георги, пред вас сме с цялата банда, излазай. Георги, изкачи и снимаме с GoPro-то за YouTube. И правиме бурнаут. Георги вика, че играе Reload. Джука, снимам ли още? Точно гледам до гума. Сним? Добре. Това се запали гуми. Моята блокира. Има дупка сега. Дупката направи дупка в масата. Ари, братва, сега колко топло. Джуката си запали гумите и направи дупка в асфалта. Така, Георги, снимаме за GoPro, за YouTube. Какво става? Така, да. Суетва и имам плочки на това. Боби, Това е... Георги. Та даскалото къде е? Седи ли се? На джуката магазина, да. Имаше човек. Верно, не? Да. Избегаме с 300. Го бат, Георги. What's up? Май нега. Това е нашия мангал. Сега на джуката или не ме говориш? И на двамата. О, не! Аз съм учил да кантара, съм джуката кратка. Верно. What the fuck is Ма не баш. Дай бе. Чакай. Я кантари ти, бе.
И ти, я виж дупката в асфалта от джуката. Къде? Добре! Да теба, негодника да теба. Исках да направя... Сетих се. Гъри ще ти подпра на това. Може ли? Спирай. Подпирам. Светваш ли револда? Какво? Светваш ли револда? У мен има светът, брат. Дай бе да теба. Георги, я гледай, Георги. О! Нещо ма ръпна! Нещо ма ръпна, гледай се джука. Горка. О, нещо ма такова. Нещо ма живна или ма ръпна едно от двете. На крака. Уй, леко. Не. Тука. То, защото влизахме там има Нещо ма ръпна, докато карах, чакай. Гледай се джука. Моля ти се. Джука, един! Бегай, бегай! Това си бърката, я знаеш? На първо място. Да кантариш ли? Да. Но ме кефи джуки тротката. Чакай, бе. Искаш да направиш бърнат ли? Фу кантариш повече, бе. Ти наш ти си нас бренднал, бе. Верно. На пекота, уя ти. Така тротка на тапанар да се дава. Чакай да направи последен бърнат. И чакай, бомба, айде ти. Моята направи дядутка. При мен е пуши, брат. Ми хора, мисля да приключвам видеото вече. Защото съм глупав и забравих си зареда GoPro-то. И ще покарам още малко и се прибираме некъде. И аз чудя кой мина така. Хора, това беше от мене, Джуката, Бомбата и Гегето и Георги за малка част. Чао!